Добър вечер с късните новини. Нов случай на починал пациент. Не получил на време лекарска помощ, защото първоначално тестът му за коронавирус бил отрицателен. Младият мъж от Бургас бил с осложнение от двустранна бронхопневмония. Препращане към няколко болници, а когато накрая е приет, вече било късно. Историята само в Посвета и у нас от Давид Сукнаров. 36-годишният Калин Карапачов първоначално се лекувал в дома си в Обзор. В средата на седмицата обаче състоянието му се влошило рязко. Започнал да диша трудно и извикали линейка. Майката на Калин разказва, че близо час от спешна помощ не дошли, затова семейството използвало собствен транспорт. Дойдохме тук, отидахме направо при личната лекарка. Той вече беше почти посинял с затруднено дишане. Опитаха се да му помогнат. Сложиха му веднага венозно калциев гликонатка, сложиха му рубазон. Подадаха ни документи, за да направим снимка. След снимката станало ясно, че Калин е с тежка двустранна бронхопневмония. С готовите документи отишли в спешното отделение на Бургаската болница. В приемно има една медицинска сестра, която навърна, каза, че не сме за там. Тя дори не погледна документите. Направи му само измерване на съдържанието на кръвта на кислорода в кръвта и то в колата, защото той нямаше как да слезе. Каза, че е 94 и сме за туба. Младият мъж е дошъл до тук, до спешното отделение на държавната болница. От лечебното заведение обаче ни обясниха, че не са приели пациента за лечение, тъй като от години няма клинична пътека за пациенти с пневмония. Направен му е и бърз тест за коронавирус, който бил отрицателен. Затова пациентът бил пренасочен към белодробната болница. Там обаче също не го приели за лечение. От ръководството на здравното заведение ще проверят случая, но се оплакаха от сериозна липса на легла за пациенти. Но за съжаление, нашите легла бяха взети за COVID и че затвориха повече от 50% от леглата в Бургас. Единствените, които се ги направихме ковидни, естествено, че ще има проблем с обслужването на другите хора. След 4 часа чакане мъжът бил прият за лечение в болницата в комплекс Меден Рудник, където починал. Но просто е било много късно. Това време, този цял ден, който ние загубихме, загуби се на ми. Разбирате ли? Но да няма такива други случаи. А след смъртта на Калин, семейството му научило, че след трети тест за COVID-19 пробата му била положителна. Майката, обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, остава в ареста. Съдът реши това в Благоевград. Днес тя е поискала да й бъде наложена по-лека мярка. Нови данни от разследването обаче разкриват факти за живота й преди престъплението. Вижте. 32-годишната Кристина Дунчева, задържана за убийството на двете й деца, не е признала, че е извършител на тежкото престъпление. Това съобщи нейният адвокат минути след като жената остана за постоянно в ареста. И в момента заявява, че не го е извършила, а и в разпита, който са успяли, разбира се, да направят в мое отсъствие, тя в обяснението казва едно единствено изречение. Съжалявам за всичко това, което се е случило. Тя не казва, аз съм го извършила. Или еди кой си го е извършил. По думите на защитата, Кристина е разговаряла с него преди инцидента и е споделила, че е била тормозена и малтретирана от съпруга си. Когато идва при мен, каза, че децата изпитват ужас от него, страх, едното дете получава тикове, винаги когато той почне да говори на висок тон. Казва, че тя е била насилвана сексуално и от бащата на Георги. И е бита постоянно. И е заставена да си стои вкъщи. През 2 часа е била проверявана къде се намира. В съдебната зала Кристина помолила единствено за снисхождение. Обвиняемата не каза нищо, освен че моли съда да бъде третирана по-снисходително и да й бъде наложена по-лека мярка за неотклонение. Без да обяснява защо. Докато трая съдебното заседание, тя не показа с нищо, че физически е неразположена или до такава степен притеснена, че да се наложи някаква външна помощ. Ако бъде призната за виновна, майката може да получи от 15 до 20 години лишаване от свобода или доживотен затвор без право на замяна.
Няколко часа продължи протеста с искане на оставките на правителството и главния прокурор. Под надслов Всенароден митинг протест «Заедно ще победим» протестиращите се събраха на площад Народно събрание. Обиколиха площадите пред Министерския съвет, направиха опит да преминат полицейския кордон около бившия партиен дом и последователно блокираха движението на ключови кръстовища в столицата. Офисът на партия ГЕРБ на булевард Александър Дундуков беше изпочупен от хора, които се движеха заедно с протестното шествие. Ентусиазма не изчезва, защото ситуацията става все по-тежка. Виждаме, че правителството изобщо не се справя. Премьер-министър прави някакви безумни неща, така че просто всички очакваме оставка. Така като гледам, трябва да се стегнем по-силно и да сложим край на този феодализъм по някакъв начин. Значи тая тържествуваща посредственост трябва да бъде прекратена. Българин е с най-минимална пенсия и заплата и детски надбавки, което е недопустимо за граждани, които са от 13 години в Европейския съюз. Премиерът коментира мерките, които правителството прилага от началото на коронакризата и отбеляза, че бизнесът е бил подкрепен с над 1 милиард лева. Според него мерките дават резултат. Днес Борисов посети най-голямата компания в областта на електронната отбранителна индустрия. Според премиера е важно хората да продължат да работят в условията на криза, за което кабинета помага на бизнеса с мярката 60 на 40. До тук, да. За бизнеса през социалното и икономическото министерство 1 милиард. Антикризисните мерки на кабинета в подкрепа на бизнеса дават резултат според Борисов. Защото има 60-40, да са 80 на 20 и резултата е много за сега добър. Безработицата държиме. Подкрепата на кабинета за бизнеса ще продължи. Важно е да работят хора. Това им донася и психическо здраве, и пара, и не се чувстват така застрашени. Има гаранция, че няма ги уволняват. В най-голямата фирма в областта на електронната отбранителна индустрия, която изнася заглушители за бомби и бронирана техника за целия свят, са запазени над 80 работни места за 390 000 лева по мярката 60 на 40. Египетският президент е с такава посреща. Пандемията е нанесла тежки щети на икономиката в целия свят. За тези няколко месеца, като ни се струва, че тази пандемия с години, ако всичко си така, март месец, начало, какво лошо да премиера оцени мерките за борба с вируса. Вируса на щатите, економиката в Великобритания, а и сега с тези затваряни, пълни локдауни в Великобритания, по Австрия. Всичко е. Не дава никакъв реален резултат в заболяването, и огромни щети за бюджетите, за дружните. Борисов препоръча на фирмата да кандидатства за поставяне на лед осветление в общините, за да бъдат намалени загубите в електроенергия. Единият реактор в Козлодуй работи за загуби, което имаме по мрежа. По-късно Борисов посети 33-километрови, изцяло рехабилитиран за 28 милиона лева път Самоков-Дупница, част от коридор номер 8. Зрелище на арест след агресия в метрото. Мъж и жена отказали да сложат маски на метростанция Сердика. Случаят от снощи, но видеото се появи в социалните мрежи тази сутрин. От МВР съобщиха, че служител на метрополитена направил забележка на двамата, че са без маски. Те обаче се държали много грубо. Наложило се да бъде извикана полиция. И към екипа на Трето районно мъжът и жената се държали грубо и дори агресивно. Полицаите ги отвели в управлението, съставили им актове и ги освободили, уточняват от пресцентъра на МВР. Клипът предизвика бурни дебати около мерките и стотици коментари в социалните мрежи. Днес зимата ни погали с първите си снежинки, след обед в София прехвърча сняг. На прохода Петрохан още сутринта беше снежно. На места там е наваляло около 3-4 см и натрупването започва от монтанското село Бързия. Снеговалежът беше силен и в следобедните часове, но пътя през прохода се почиства и опесечава и проблеми за шофьорите няма. За утре синоптиците очакват повече слънчеви часове. Така се разделяме. Още новини обаче винаги ще намерите на нашия сайт, социалните мрежи и мобилното ни приложение. Лека вечер!